Добър вечер от стадион Баячево, Търговище. Намираме се в парка на село Баячево. Момента. Видяхте, Салито спечели. Салито спечели един двубой с Ейвас. То загуби втори удар. Последен шанс. 5-5. Изтърва, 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 Ейваз изтърва. Удара. 6-5. 6-5, даже показва и състезателя, къде беше ударил топката. Още един път изтърва. Нека да получим другия удар. Селяни, ще ни помагат на шампионите, че кой нема. След това ще имаме и други състезатели. След малко ще ги скъсам направо стенците. Ева, ева! Направо ще ги търкаля фамилията, да знаете, момчета. Още една точка за Ейваз. Чакай, Китай, на Китай. Бобам тъбърно, че не япнеш, бе, не кичуке. Още една точка за Ейваз. Пореже има много вятъри за ръпи. Ева, подскънте! Могат да се ориентират. Заповедайте до вечер на Булмен Жик, 17 часа. Ще бъде закриването на финала. Още една точка спечели Салито. Първи сервис на Салито. Вятърът се насочи върху Ейваз и за това не може да се ориентира. Нека да видим какво ще направи. Ето изгуби другата точка. Ето изгуби другата точка. Те са от планета на маймуните, са много опасни. Ето, нека камерата от поблизо да снима. Планета на маймуните. Той от Баячево състезателят. Не е от Бразилия. Ялаш ги, айде, значи бавно ми дойде. Вика и ето загуби, и Салито и загуби. Много да дишнува. Нека следващия състезател да се създава. Ето го виждате и другия. А, йо кай, йореше, ай, няма такива работи. Няма такива работи. Ето кара се, дишим, дишим. Ето кара се. Ето го, ето го. Есен Ташавика. Гетина шанса. Ташавич. А, я съм го ито. Я съм лъжина, ме продукция си кишам, ба. А, я съм. То са си не рисо репортаж, ако няма. Вярвам, топ. Как се чувствате като победител? Прекрасно. Като шампион, как бих се чувствал? Бихте ли ударили камерата там? Да, веднага или сега? Айде! Аплодисменти! Яма, че! Ето ме, ай вас, деме. Такива удари, такива удари пуска, такива удари, че не може да са. Това са ли бързи на състезателя, който са от Търговище. Ето го първия. 2-0. 3-0. 2-2. Е, центъра, ома. Ето на охото магазина, всичко по един лев. То работното време свърши, поръжи днес имаме празници, велик ден е. И нека да от другия сервис, който не може да се насоча. Ето го последния сервис на другия състезател. Чакаме другия сервис на Ейваз. Добър беше сервиза му и една точка му носи. 6-2. Ориме, 7-3. Сменям сервизите. Ева, аплодисменти! Еша! 7-3. 7-3, казва състезателят от Баячево. Оп! Не можа да спусне първата точка и сега отново продължава с новия сервис. 8-3 за Баячево. 9-3. Ето е турчинец. Турчинец търва и другата топка. Бешикташ, Бешикташ е тук. Бешикташ изтърва още една топка, която не може, ще да го фане. Нека да натопне трети път, защото ще му бъдат взети топките. Не другите топки. Оп!
10-4 desmen olur mu şimdi? 10-5 olur işte sen. 4 lira. Spor geçimde vuracağım servisle. Para ver servisine eyvaz. Ne vuracağı da koru. Rastal kuva kubu. No. Ne kadar çakın istoryan. Ne kadar çakın istoryan. İyi sosyal.